на лицата ви само изражения криви. Метото пълно е с бързащи хора, вербални споразумения и умора. Се бързате, бързате за някъде, но знаете ли какво търсите и какво очаквате? Количество на умствените отклонения, това се отнася за вас, старото поколение. Бъдеш край на всяко ново начало, нямаш спомени, поредното студено тяло. Без отношение, остани сам месец на медицина свечение.